Аз изобщо вече не се харесвам да ви кажа. Ама аз като ги пусне пък пайчева се Ама изобщо, аз жена Марк да вика, маменко, не ти харесвам устните, казвам, аз изобщо не мога да гледам вече какво устните само, не се харесвам. Не мога да гледам, особено както казва Милито, когато срещу светлината и тези огледала, които са... Има всяко момента нещо много добре. Защото е на тъмното за това. Нали, тя за ръката си. Проблеми с ръката. Да, кажи ми какво стана с ръката, Мила ми каза. Какво? Ръката ми много взе. Руме ти я преумори тогава. Да, но няма връщане назад. Да, точно така, ти като казваш. Първо, възпаление. Второ, един флексит. Трето, раната става с разпът, сирата. И не се движи ръката. Да, Да, ще да сам ще ви. За мен и за колегата и за... Физиотерапия, всичко боли на ръката, не може да се и той справи. казва, да. Не, за колегата. Аз ще го сложа, дай си. На един уред му пращаха тук, дето струва от 200 лева нещо кардинал, такъв Да. да разбият там калцирането, но вика няма да стане. Няма да ти помогне. Не, вика не се заслужава, даже лекара казвам най-накрая, така ако искаш, ако вече пък не повлияе въобще, физиотерапия и други неща, и на лечебна гимнастика, който под наркоза, нали, един вид да се щупи и всичкото нещо и да се раздвижа ръката. Динката съветвам. Решаваш ли се? Не, на възрастната женски организъм да чупиш ръка, нали, да стави силно. И каза още една физиотерапия и ще остане вика 1%, който така си пуснеш. И особено при лошо време, така ще има да се мъчиш. Добре, това боли ли те ли вечерно време? Болимът и така не. Но като е напъдно назад, нагоре. Ами при лошо време не ти ли дава съжина? Моето нещо ме съмнаха и книжи и жести, които ми викам. Абе, като избили малко някакви десетните, още си бе взимам. И който ме погледни вика, ще напълнява. Така ли? Да, лицето ми ама стана двойно. Кога ти е станал? Тогава? И моята скърка искам да пада. Чета мъртвото, тези кортикостероиди, това са симптомите. Да. На лицето и тук точно на ключиците, с акнето, с всичкото, как на женските. Разбили ми как на женските бибия, срамото, нищо не помогна. Да, и ни казвам сега. Да, също знам, ще се подпухва лицето. И сега забрави вече, така ще го носиш. Да се го чуваш. Но всеки път ме видиш, казваш някой като беда и аз ще запитам много с напълнява. Ама ти да чувствам само лицето си, ма то се опънало и ти очива. Ма то това не е от напълнява, нали, това е от подпухване от лицата. Не, аз не мисля, че си подпухнал, но някак си даже по-хубаво, по-свежо, като се изглежда. Не, че се напълнява. Или нещо, тя каза, че го носи, смятай си нещо, не пада лесността, а така как организмът. Той е много, защото тя ще е създаваш, като я да почи някой. 3 инжекции само, обаче. Ти могла да пачеш. Да. Напълняла съм 10 кг. 10 кг съм качила. Да. 10 кг, да, доста съм дебеличка, но не чак толкова много. Значи експлуатирам за болката, да вкъщи, всички тук ми Ами аз може би от това, че спрях да пуша, че вече се отпуснах, не съм така, че се хапвам, не се ограничавам и годините. Значи с годините са толкова напълняла. Пример само храната. Нали ти казвам, като човек като старее или напълнява, или отслабва, не се запазва. Може да кажа годините, обаче аз просто много ям. Ако ти кажа, че седнахме веднъж на петък. Руми, изобщо не се напълнява. Когато една петъка на една съскарница. Ще движиш повече. Крем карамел. Маска може да я прави. Или после всеки ден там се прави. Къде е на Близнаци? Да. Аз като такова на скайпа, тя отива кошийката, да бъде. Трудни ще там. Коя тази? Кръчмарката. Да.